Здравейте хора, ще покажа на Hotmog нещата. Аз на калинката черния котаратка ето тези неща. На ничего подписи. Първо ще започнем, разбира се, от музиката от тук. Разбира се, на черния котарат пръстена. И нямах точно такива, затова ги направих такива на калинката, знаете, глупостите. На маймуната, знаете, короната, може площия, дето е маймуна. Почваме от тук, разбира се, само на момент, че пак падна. Това е фибата на пчелата. А това е на Hotmog. Ето, по-близо ви показвам. Слагате ги. Едното се слага там, в козата, а другото се слага, знаете къде, на музика или на нещо там. Ще спра за малко ви. Така, почваме от второто. Да, е така второто. На лисицата такова гердана, на Ада. Другото е на, как му беше името, на мишката. Един момент. Така, преминаваме към другото. Това е на Нино Карапас. Ето го. То се разтяга в най-долу маленко. Това сама си го измислих, защото исках да има друго. Това е на мощната сила, където е много, а това е на прасенцето, където се слага на кръка. И ето другото, където е на дивата коза. Слагате ги ето така, като фибички. Ето като по-близо. Сама ги направих. Да, сама ги направих и това е на... пак аз си го измислих. Това е чудотворецът на смеха. Това е на змията, дето прави втори шанс. Втори шанс. Забравяте на името. И това е на пауна. Така, да. Вижте отблизо. И последно, това е много удобно. Да. И всичко сама нарисувах. Направих. Това е на онзи коня. Началата. Всичко сама направих. Ако ви е харесало видео, абонирайте се и лайкче. Обичам ви!